ще ми освободиш това място, защото след малко по скайп ще видим първия гост в рубриката на Диди за тази година на Кафе с българите по света. Знаете, че бяхме замразили голяма част от нашите постоянни рубрики, докато вървеше Big Brother, но сега Диди я виждам с глобуса, побутва гумилата насам, пристига. Добро утро от мен. Здравей. След зимния сън вече докато си, го придвижиш, си глобуса. Ще сложим начало на рубриката ти. Айде сега, не искам да започваме с фал старт, ако обичаш. Чакай, аз ще поразгледам глобуса, ти ми разказва и през това време, Диди. Тук май трябва да се спрем. Да, след на този красив бутуш. След като обиколихме Япония, Кипър, Италия, пак отново се връщаме сега на Италия, имаме една много интересна история от там с един много вдъхновяващ българин, който вече си има собствена модна линия там и доста уважаван от модните среди в Италия. Предлагам ти да видим едно видео и да разберем малко повече за него от него сега. Айде! Иван Донев е роден в град Раковски и е зодия Рак. От малък сърцето му е свързано с магията на модата, а първите си опити да организира модно ревю прави в домашни условия, когато е само на 14 години. Дипломира се с музикален профил в Пловдив, но още докато учи, работи с Националната камара за мода на България и участва в най-различни конкурси и прояви. През 2006 година, изпълнен с много мечти и желание да покорява върхове, Иван Донев заминава за Италия. Завършва най-престижната академия за висша мода в Рим, Академия Коефи, а дипломата си работа представя в сградата на Европейският парламент в Италия. През годините на обучението си Иван стажува в престижни ателиета, участва в модни събития от седмицата на модата, печели редица конкурси и награди, най-престижната от които за него е наградата Черти Лукс 2013, награда за Лукс, връчена след неговия дебют в Милано по време на седмицата на дизайна. Спечелил симпатиите на велики дизайнери като Пако Рабан и едва на 27 години Иван Донев днес е собственик на своя модна линия, а клиенти са му редица известни личности, сред които са бъдещата съпруга на певецът Албано, Лоредана Лечисо и италианската актриса и модел Роберта Скардола, която е и лице на модната му линия. При нашето посещение в дома му в Рим, Иван ни разказа какво го вдъхновява за създаването на един модел. Това е една вече реализирана и представена в седмицата на висшата мода преди няколко седмици в Рим. Това е рокля, която е вдъхновена от архитектурата на тази сграда, която е газометро, се казва на италиански, която измерва количеството на газ в цистерните, които съхраняват. Да. За мен е много важно да имам една важен обект за вдъхновяване. Тук, например, съм вдъхновен от архитектура, за да създам тази клетка, която съответно се е превърнала в ето тази рокля. Дамата, която виждате, е интернационален топ модел Чучао, която е съпругата на фотограф Томас Ходжс. Това е колекцията, вдъхновена от сафари. Това, което виждате, тези обеми, са съответните обеми от растителността. А това не са ли тези растения месоядни? Точно така. Да. Тук имаме този двойен ревер, който един я остава в едната посока, другия завива като шал целият. А цялото тяло и се прехвърля, което е вдъхновено от калиите. Ето това е друго пълто, което е вдъхновено от оплитането на тези техните къщи, сламени къщи, да. Така че ето тук виждате раменете, са вдъхновени от цветовете. Това е самото цвете по този начин. Използвах орнамента, за да бъде пренесен тук върху съответното. Това е вдъхновено от броненосеца, от бронята на животното. Мисля, че в началото също го има. Ето го. Броненосеца. Има и раницата, съответно е вдъхновена от броненосеца. Ето тук виждаме бамбуковите елементи. Ето раницата е вдъхновена
от броненосеца като форма на животното. За трудния път към висшата мода в Италия, за големите компромиси в името на успеха и за смелите си бъдещи проекти ще ни разкаже Иван Донев на кафе с българите по света, сега на живо от Рим. Иван е на скайп, вече ни очаква. Аз съм впечатлена и от това, което видях, и от това, което си ми разказвала вече. Много интересно, наистина. Айде, що ми очаква да го видим. Да го видим. Здравей, Иване! Здравейте, добро утро! Здравей, здравей! Много се радваме да те видим, макар и само по скайп. И на мен ми е приятно да се запознаем, защото Диди толкова неща ми разказа за теб, че искам веднага да започнем да си говорим. Абсолютно. Ама също да се запознаем, не директно, но съвсем скоро ще бъда в България, така че ще се радвам да се срещнем. И ние ще се радваме. Виждаме страхотна картина зад гърба ти. Аз съм я виждала и на живо, тъй като това е в твоя дом. Елхата отново е украсена и изобщо много красиво изглежда всичко. Само момент да намаля звука от другия компютър, защото става... Да, за да ни чуваш по-добре. Да. Аз ти предлагам сега да започнеш да ни разказваш още от самото начало. Защо, как ти се роди идеята да заминеш да живееш в Италия? Нещо те разочарова от България ли? Или имаш някаква друга причина? Не, разочарование в никакъв случай. Аз мога да кажа, че в България имах страхотен живот за човек, който е на 18 години. Не можех по никакъв начин да бъда разочарован от живота, който имах. Но съм човек, който стреля на високо. Определено е така. Добре, връщам те в годините, в които отиваш да живееш чисто сам в друг град, без родителите ти. Разкажи ми за това. Посветен на изкуството, доколкото знам, с музика тогава, народно пеене. С музика, да. Точно така. На колко години беше тогава? В Пловдив отиваш да живееш? Да, тогава бях на 11, сестра ми на 13 и така... Един ден се озовахме в големия град, колкото и да е близо до Раковски, бяхме деца. И беше травмиращо. Как се справихте? Наистина две деца сами, доколкото знам, не е било общежитие. Да. Не, бяхме на квартира. Само първите месеци бяхме в едно семейство, които бяхме в една от стаите в техния апартамент. Майка и син бяха те, но беше страшно, защото след това, когато се изместихме в други апартаменти, защото смихме много квартири с сестра ми, беше тежко, защото когато майка ми си взе чантата и се прибра в Раковски, каза: сега е ваш ред и живота е пред вас. И всяка вечер бяхме пред телефона и чакахме в 6:15 тя да се обади. Добре, а това всъщност помогна ли ти да израснеш по някакъв начин толкова малък и сам? Сигурно е било закалка след това сам пък да се справи в чужда държава. Определено, но честно казано малко време трябваше, за да кажа стоп и да остана постоянно в Раковски и да не чакам с нетърпение събота и неделя. Беше въпрос на време, за да изградя приятелство и да бъда сигурен в себе си. Да. Но със сигурност това нещо помогна много на мен и на сестра ми за живота, който в момента водим, защото сме самостоятелни и преди всичко отговорни хора. Но това време, за което говорим, е било свързано с народното пеене. Точно как така изведнъж се появява дизайна, идеята за Италия? Значи, дизайна винаги го е имал, защото на 14 години започнах да работя за някои от модните ревюта в България. Работих като хореограф, асистент хореограф на други двама български модни хореографи, много известни в България. Така че, освен всичко, майка ми тогава работеше като шивачка и всичко това, което виждах, го попивах. Така че нямаше как да не го видя. Решаваш обаче да заминеш за Италия, не намираш така мотивация да учиш в България мода, то през това време мисля, че не е имало възможност. Аз дори нямах намерение да уча мода тогава, аз исках да уча сценография, защото се занимавах с музика, концерти, спектакли, прожекторите бяха моят живот. Да. Това беше нещото, което исках, да уча за сценограф, но понеже в тогавашната година в София, мисля, че бяха вече махнали този профил в съответната година. Uh-huh.
Така че обсъдих с родителите ми, че нямам време да губя. По-скоро ще уча нещо, което ми харесва, отколкото каквото и да било, само да имам висше образование. И така в един прекрасен ден се озова в Италия. Точно така. В началото имаш приятелка, която по някакъв начин улеснява живота ти, но това е за кратко. За кратко. Да. В Италия дойдох съвсем на шега, защото тук една моя много голяма приятелка, казва се Бистра. И когато се чувахме с нея по скайп от Италия, аз от Раковски, тя каза: абе, тръгвай към Италия, нямаш място в България. Това, което искаш да правиш, не е в България. Дори за сценография, не само за мода. Да. Модата дойде тук в Италия като идея. Защото да, но и модата не идва веднага. Бистра може би ти подава ръка в началото, след това започваш малко, ще препускаме през живота ти, докато точно стигнаме така до истинското поприще модата. Но попадаш в манастир след гостоприемството на Бистра и това е за мен да, доста интересно. Там се оказва, че се храниш през повечето време само с мляко и бисквити. Не осигуряваха ли някаква храна в манастира? Каква е тази история с манастира? Защо в манастир? Значи, първото, което е да живееш в манастир в Италия, не е нещо странно. Това са колежи, което колеж означава пансион. Съвсем нормално е, защото това са огромни сгради, в които има място за студенти. Така че няма нищо странно в това. Ние бяхме повече от 20 човека. Освен всичко, не бях единственият българин. Имаше още едно момче, Веселин, който поздравявам те от София. Той учеше фармация в Перуджа. Той също живееше в манастира, но това е нещо нормално. А на мляко и бисквити бях в Рим, когато вече бях на квартира сам. Аха, ясно. Добре, все пак нямаше ли, не бяхте ли длъжни да се съобразявате с нещо в този манастир или тази част с общежитията е като хотелска част и... Да, това е студентско крило, в което сме само студенти. Имахме си директор на общежитията. Нямахме никакви часове, защото много от нас бяха на практика, други работеха. Всеки от нас трябваше да си праща живот. Нещо заглъхна, нещо ти заглъхна гласа. Не знам дали от връзката. Сега ще се оправим няма с колет. Добре. Добре. Като казах с манастир, ти си от Раковски, което най-вероятно означава, че си католик. Да. Така ли е? Там беше най-голямата общност на католици в Русенско. Да. Да. Тоест, дори да е имало нещо, което да се изисква от вас в този католически манастир, предполагам, не би те затруднило, но разбирам, че е било само общежитие. Ами, беше нормален живот. В смисъл, за нас, които сме католици, беше част от нашия живот, защото в Раковски, когато израстваме като малки, манастира и църквата са част от нашия живот. Ходим на вероучение, на литургия в неделя. Неделното училище е нещо много приятно за нас, католиците. Не е нещо, което е задължително или отекчаващо. По-скоро е забавно. Добре, Иване, да оставим малко манастира на страна. Искам да си поговорим вече за големият ти стар в живота, който идва по времето на обучението ти в Академия Коефия. Но преди това ти се захващаш с няколко професии, за да можеш да си докарваш така едни пари, с които да живееш. И то доста интересни професии. Може, предполагам и очаквам с нетърпение да ни разкажеш, но трябва да видим реклама. Знаеш, наживо сме, така че виждаме реклама, продължаваме веднага след това. Днес в рубриката ни на Кафе с българите по света се отправихме към Италия, където Диди ни среща с един много успял българин там. Млад човек, дизайнер. Абсолютно и много талантлив. Иване, заговорихме се за първите ти професии, с които си изкарваш прехраната в Италия. Каква беше първата ти работа, която започна да работиш? Грижих се за едно малко детенце на 3 години. Бях... В Италия се казва бебиситер, като... Да. Гледаш дете, да. Да. Ходих да го взимам от детска градина, след това разходки, след това да правим занимания детски, домашни, които имаше, в смисъл домашни, малки упражнения. Да. Типично ли е в Италия да се наемат мъже за тази професия, защото тя е популярна навсякъде по света, но като че ли повече момичета се наемат да работят?
Ами, нещо, което не е вече странно, имат много доверие в момчетата. Смисъл, хора, преди всичко, когато живееш в манастирето, например, това е принос, защото знаят, че ти си човек, който, ако си там, си човек, който има някакво ниво възпитание, което по някакъв начин успокоява семейство, че детето ще бъде човек, който няма лоши намерения. Да. Разбрах. Ти беше още в Перуджа се случва това нещо, нали така? Да, в Перуджа, след което въпреки всичко парите не стигаха, затова започнах да работя в един аутогрил. Почиствах сутрин в 5 часа започвах да работя, да почистя ресторантите, паркинга, кухнята. Да, така, само че нека да вметнем... доколкото знам, ти си живеел много далече от втората си работа, за която говориш в момента и е трябвало да пътуваш страшно много. Ами, всяка сутрин бяха около 4-5 км пеш по магистралата. По магистралата 4-5 км? Пеш? А защото аутогриловете са извън града, те не са... те са и всяка сутрин си правеше тази разходка 5 км. И значи ти си ставаш пеш? Колко? В 2 или в 3 часа, за да стигнеш на време? Ми той от 5 на работа. Да, около към 4 слизах на последната спирка на автобуса и оттам пеш. Да. Приятна работа. Поне изкарваха ли се добри пари? Не. Не, но въпреки всичко, решението да бъда в Италия беше изцяло мое. И когато дойдох, казах, ще го направя сам на всяка цена. Имаше ли моменти, в които се отчаиваше от тия трудности, с които те срещаше с живота? Да. Да, много такива моменти имаше, но няма как. Стискаш зъби, продължаваш, ако имаш ясни цели в живота, аз ги имах. Да, то е интересното, че тогава, аз, доколкото си спомням от това, което ти ми разказваше, езикът ти не е бил на много добро ниво и ти търсиш начини как да го подобриш. Мисля, че след третата ти работа, която е като аниматор, нали така? Да, защото университета за чужденци струваше много и сега струва още повече. Да. Така че изкарах цялото ниво, но въпреки всичко не ми беше достатъчно за това, което исках. Така че реших да избера професия, която ми позволява по-голям контакт с италианци, което ми позволява да науча бързо езика. Затова заминах за Сицилия, където работих като аниматор в един хотелски комплекс. Да. Това поне е приятна работа, предполагам. Ти преди това се занимавал с танци, аниматорите обикновено танцуват, забавляват. Това ли беше работата ти всъщност? Да, точно това. Да. Преподавах водна гимнастика. Как се казва? Гимнастика сутрешна също. Да. Так му си поддържал и фигура. Спектакли вечерта, танцови шоу, всичко, което е за забавляването на гостите. След това какво започна да работиш? Имаше някаква друга работа преди да влезеш в академията? Работа като физиор. Физиор, че можеш ли да... Да, защото в Сицилия след анимацията завърших академия като гримьор и фризьор. Да. Защото казах, ако стилист не стана, поне да правиш. Да имаш резервен вариант. Добър ли си? Да, да. Добре. Но това го направих като за да бъде нещо, което да ми помага след това в модата. За да може, когато днес правя моите фотосесии и пристигне коафьора или гримьора, да кажа какво искам и защо го искам. И ако не ми харесва, защо не ми харесва. А не да правя нормално претенциозния дизайнер. Да. Това, че си минал през толкова много неща, определено ти помага сега с това, с което се занимаваш. Сигурно е така, но през цялото това време ли стоеше тази главна цел в главата ти, че ти искаш да отидеш и да учиш мода или имаше колебания и в един момент реши, че това ще е? Не. В момента, в който направих различни стажове и съвсем случайно хората видяха... ръчно колко добре се справям с ръчни работи, не знам как... Ръчна изработка или... Да, така на едно ревю срещнах една възрастна госпожа и тя каза, ама как можеш да представяш модата на другите при положение, че ти можеш да шиеш по-добре от тях? Аз никога не съм учил шиене. Това е единствено, което съм научил от майка ми, гледайки я.
И така тя ме посъветва, в смисъл, събуди още повече в мен това намерение. И в този момент казах, да, това е. И така избираш Коефия, това висше училище за мода. Кажи ми, лесно ли те приеха? Въобще какво представлява обучението там? Колко време продължава? Коефия е в топ 50 на академиите, училищата, университетите в света. Влизането в Коефия не е лесно, защото има 4 приемни изпита. Аз съответно с първия не успях, защото дори документите ми не пристигнаха на време. Втория от първият изпит. Проблема моя беше, защото аз не рисувах. Аз никога не съм рисувал. Това, което можех да рисувам, беше моя лична дарба, която с времето развих в Коефия. Да. Така че още от първите месеци успеха беше огромен, защото когато започнахме да учим... Чакай малко, какви са тези 4 приемни изпити? Значи, имаме проба. Едната проба е в история на изкуството, генерална история на изкуството. И по-скоро това не е лесен изпит за нас от Източна Европа, преди всичко от България, защото не сме учили кой знае колко много за изкуството, за историята на изкуството. Да. Показаха ни снимки от различни монументи, от различни статуи, фоби. Трябваше да кажем от кои са авторите, от коя епоха са. Да. Обща история. След което е практическия изпит за създаването на кройка върху манекен. Ето това е разликата между висшата мода и индустриалната мода. Индустриалната е чрез компютър на маса направен. Да, да. А висшата мода е тридименционална върху манекен създадена. Така. Това беше много важно, защото ето тук комисията видя веднага факта, че имам така наречената чиста ръка. По време на работа аз не мачкам хартията, защото прототипите ние ги създаваме първо от хартия. Това беше много важно за професорите. Да. А другото е рисуване и четвъртият е шиене. Така, в рисуването трябва да се издънил, след като не си можел да рисуваш. Ами издънил не, защото те по-скоро предпочитат ти да не можеш да рисуваш, за да могат те да изградят в тебе стилът на висшата мода. Еми аз сега предпочитам, но не знам, що са направили приемен изпит тогава с рисуване. За да видят дали имаш талант, дали имаш идея за пропорциите. Добре, разбрахте. Кажи ми, колко време продължава обучението? Обучението е 2 години, за да получиш диплома. Третата година е магистърска степен в маркетинг на модата. Интересно ми стана, може би това е обяснението за тази магистърска степен в маркетинг. Затова най-вероятно разбрах от Диди, сте учили работно право, маркетинг, конституция на Италия. Да, точно така. От тази година Коефия получи много голям статут, защото вече не получаваме академична диплома, а висше образование в модата. Съответно, за мен, който съм няколко години по-рано от този статут, аз в момента се подготвям за изпит отново по маркетинг и по английски, защото Европейския съюз го изисква. Да. Но това са семпли неща, с които ще се справя отново. Да. Това е само за промяната на документа. Иначе всичко останало е еднакво. Може би ще е интересно да ни разкажеш за напрежението вътре в Коефия, което се създава от самите преподаватели. Да. Спомням си, че Иване, ние като бяхме в Коефия вътре, ми разказваше на ухо за това нещо. Тук директора на академията... Ти каза, че дори интриги правили преподаватели. Интриги се създавали. Защо е това? За да създадат една реална обстановка в ателиетата за висша мода. Една реална обстановка преди седмицата на модата или преди каквото и да било ревю, за да покажат, че най-добрият оцелява. А можеш ли да дадеш някакъв пример за интригите, които са пораждали директорите? Нещо, което се сещаш в момента? Ами, понякога нарочно те карат да объркаш, за да те забавят в работата. Но то не е интрига между студентите, колкото да ти покачат адреналина до максимум, за да видят дали ти ще успееш да се справиш. Да. Аз, например, аз след ревюто спах 27 часа. Вау! Бях спал 4 дни. Да не говорим, че майка ми и баща ми пристигнаха, взе ги от летището и ги видях след 3 дни. Да.
Съответно, ние бяхме ден и нощ над дрехите. Аз до последно трябваше да бродирам кристали. Сега ще разкажеш и за това. Само ми кажи, имаш ли по-особено отношение по време на ученето и въобще от, и сега реализацията ти в Италия към теб, заради това, че си не само от Източна Европа, че си българин? Ами да, в началото имаше. Да не забравяме, че италианците, освен че са националисти, са и хора, които много държат на тяхното си. Аз съм чужденец от Източна Европа и отивам да уча Made in Italy. Да. Не, все едно в България да дойдат италианци да не учат как да правим кисело мляко. Да. Да, конкуренцията беше много голяма, особено след първите няколко месеца, когато показах моите качества и когато професорите гласно започнаха да коментират името ми. Е, тогава вече те намразих. Да. Разбрах. Но сметка на всичко съм горд, защото въпреки всичките трудности успях да докажа това, което мога. Искам да видим сега първата ти рокля, обаче преди това исках само да те попитам. Ти с езика през това време как се справяше, като беше в Коефия? Доколкото знам, си ми казал, че е много важно дизайнер да може да се изразява вербално добре, да може да построиш добре изречението си на италиански. Това също има значение. Ами има значение за това да бъдеш, да покажеш пред хората, че си добре възпитан, че можеш да комуникираш, че не си лимитиран само в модата, а че си отворен, че си интелигентен човек. Да. Определено, когато вече бях в Коефия, дори на приемният изпит ни изкарват един по един на катедрата, за да се представим пред цялата академия. И когато аз излезнах и се представих, и професора по маркетинг се обръща и каза: сигурен ли си, че си българин? Което... Тоест много добре си говорил на италиански. Използвам правилно глаголите. Да, браво. Добре, нека сега да видим първата ти рокля, която си създал в Коефия. Доколкото си спомням, ми беше казал, че това е роклята ти от самото завършване. Може да ни кажеш какво значи тя за теб и как всъщност ти се вдъхнови, за да я направиш? Значи първата рокля, не си спомням дали сме снимали, тази, която е с голия гръб и с перата. Втората рокля, тази с кристалите, за която се вижда зад вас рисунката. Да, и. Ага. Ето я. Това е финалният ми проект за седмицата на висшата мода. Така. Значи финалният проект е много, много труден, защото ето отново, за да ни изправят пред този адреналин. Да. Ние имаме много малко време, около 4 седмици, за да създадем роклята. Всеки един от нас работи сам самичък върху роклята. Поставете ви тема, Иване, или не? Няма тема, ти решаваш. Това е тема, която се поставя от дизайнерите на Валентино. Нашият проект е го следят стриктно дизайнери от ателието на Валентино. В момента, който пристигат, те съобщават темата. Да. Имаме само няколко дни, за да почерпим вдъхновение. Каква беше твоята тема? Моята тема беше на български. Дай на италиански, ние ще превеждаме. Гала знае италиански. Как естетиката, физическата болка от естетиката, като например татуировките, пирсинки, обици, тези неща, как естетическото страдание може да се превърне в мода. Да. И освобождаването на човешкия дух от злото. Да. В роклята не се вижда добре, но от лявата страна има една мрежа, която мрежа започва до една степен и след това се развързва и се освобождава. Това е клетката, това философски обяснено, клетката, която разрушава човек, виждайки светлината в живота. Ето, тук се разплита цялата мрежа надолу. Да. Това е отварянето на тази клетка, в която човек е затворен. Добре. Тези обеми, които виждате, са отдалечени от тялото. Точно за това, за светлината, която навлиза в човешкото тяло. Какво казаха дизайнерите на Валентино, които ти поставиха тази сложна тема, като видяха какво си направил? Или през цялото... Тази рокля е избрана от 50 скици. Защото когато пристигат, те казват: за утре 50 скици. Което е убийство.
Най-хубавото е, че правим медитация и йога преди започването. Всички заедно в аулата. Така ли? Да, много интересно. Най-интересното беше, че когато ни казаха 50 скици за утре, всички казахме, може би йогата е необходима след това. Да. А те следят ли през цялото време дизайнери на Валентино процеса или не? Идват, поставят темата, искат да видят тези 50 скици и казват, работете по ето тази. Да, следят развитието на целия процес на създаването на роклята. Прототипа, който е от хартия, след това е от бедния плат, който е като мекота, наподобява истинския плат, но понеже струва по-малко, ние използваме него, за да добивам ясна тридименционална идея за дрехата. След което вече започваме да работим с истинския плат, от който вече е реализирана роклята. Цялата работа за тези дрехи, за финалния проект на Коеф е около 3 седмици. Да, което не е много време, със сигурност. В никакъв случай, защото през останалото време ние ходим на всички останали лекции и се готвим за финалните изпити, да, които са 4 дни след финалния проект. И предвид цялата история, че всичко това се шие ръчно, без никакви шевни машини и никакви такива помощни... От моята рокля 5% е на машина. Страничните шевове на роклята. Да. Защото тях няма как на ръка да се направи, защото тя ще се разпори. Но всичко останало, от бродери до цип, до копчета, всичко останало. Добре, само ми кажи, бяха ли много впечатлени на финала, като видяха какво си направил? Или не показват? По-скоро впечатлен беше Санто Версаче. Браво! Защото той беше гост на ревюто. След като завърши ревюто, той влезе в бекстейдж и каза, кой направи роклята с кристалите? Да. И веднага пиарката на Коефия ме представи, съответно за сърцето ми беше на максимум. Много се радвам, че това нещо се случи пред очите на майка ми и баща ми. Защото тогава те разбраха какво съм постигнал за всички тези години. Добре, Иване, след малко ни предстои да ни кажеш страшно много интересни неща с звезди, които си се срещал в италиански. Ти си срещнала някои интересни хора покрай Иван. Иван има много интересни приятели, телевизионни водещи, модели и така нататък, които успяхме да заснемем. Те говориха за Иван, но всичко това нека да видим след рекламата. Дали добри неща? Не знаем и ти не знаеш, ще разбереш след рекламата. Да. Връщаме се отново към Иван Донев, първия ни гост за тази година в рубриката на Кафе с българите по света. Да. И до сега си говорихме за Коефия, за творчеството там, за роклята, която си създал, която е впечатлила дизайнерите на Валентино, Санто Версаче и така нататък. Време обаче да видим какво каза за теб директорът на Академия Коефия. Предполагам, че на теб ще ти е интересно да го чуеш. Айде. В Италия има една традиция по отношение на литературата. Когато млади европейци идват на обиколка в Италия, казват, че трябва да се изкъпят в река Арно, тази, която минава през Флоренция, който град пък се счита за люлката на италианската култура и език. Аз казвам нещо подобно. Когато млади хора и чужденци идват в Италия, трябва да си останат чужденци по отношение на културата си, защото училището не трябва да деформира студента. Трябва да му помогне да израсте заедно със своя език, със своята култура. Все едно, че студентът е дошъл да се изкъпе в Тибър, т.е. в висшата италианска мода, но и да запази своята идентичност. Иван изучи тази програма. Той дойде като всички други, пълен с мечти и проекти, понякога прекалено амбициозни. Нормално беше да му се обясни италианската култура, но той беше наистина много алчен за знания. Много бързо схващаше нещата. И сега дори, когато дойде при мен, за да сподели свои контакти с пресата, с дипломатическия свят, ми показва все по-изящни и по-добре изработени дрехи, направени според неговия вкус и славянска култура. С една дума, и той си изкъпа в река Тибър, т.е. и той е станал по свой начин италианец. Постигнал го е, разбира се, благодарение на своя характер, на своята интелигентност, желание за работа, жертви, ако щете. Изобщо това е работа свързана с много жертви, а не така, както искат да я представят медиите. Никой студент, никой стилист не може да си прави каквото си иска. Трябва да следи модните течения, а те са един голям диктат, който идва от големите мултинационални компании. По този въпрос бих могъл доста негативни неща да кажа, но не искам да изглеждам възрастен. Аз съм видял модата с главно ма.
Не мога да гледам на мората под крив ъгъл, но вече не виждаме елегантна дневна дреха, елегантно пълто. Обличат се само изключително вечерни дрехи. Няма я вече модата на ежедневието. Този факт липсва на обществото. Важни хора излизат сутрин, връщат се вечер, изобщо обществото се е променило. Аз, който съм видял модата в главно мъс, се отекчавам, като гледам, че се прави мода само за вечерно облекло. Затова всеки млад човек, който навлиза в света на модата, както и Иван, като му каже да ушие пълто, ушива пълто. Но ако трябва да излезе във вестника, фотографът иска някаква фрапираща дреха и по този начин изключва възможността за участие, освен именно с такива фрапантни дрехи. Това беше един много интересен човек, с който се запознахме там в Италия, защото през него са минали какви ли не хора, които са учили мода в академията. Да, но той пък каза нещо интересно. Иване, ти ще ми кажеш, мислиш и ти по този начин, че модата на ежедневието вече я няма. Така ли е наистина? Няма такава, защото освен всичко, икономическата криза, в която живеем, дава много голямо влияние. Ето ще ви дам най-големия пример. Докато бедните хора се обличаха от магазини на килограм и казваха втора употреба, днес това се казва винтаж. И всички се обличат от втора употреба. Но понеже сложиха едно модерно име, вече всички казват винтаж. И е модерно да се обличаш втора винтаж. Употреба. А на български ние му казваме винтаж, да. Да. Но преди това беше втора употреба. Защото това са дрехи носени от някой. Едно е аз, който съм дизайнер, да се вдъхновя от 60-те или 50-те години и да ги пресъздам днес. Но хората не купуват новото, купуват старото, защото то струва вече много. А тогава бедните хора си го купуваха. Така да. Че модата няма вече време. Модата по улицата няма вече време. Модата е само тази, която ние живеем, която ние правим за модните ревюта и тази, която само определени хора могат да си позволят. Благодарение на вече големите компании, без да споменаваме имена, световни лидери, копират или се доближават до тенденциите на прет-а-порте мода, на висшата мода, за да могат да я пренесат в един маркетингов кръг, който позволява на всеки човек да може да си я позволи да изглежда добре за по-малко пари. А вижте, друго нещо хубаво, което каза директора, е това, че той всъщност толерира да чужденците, които учат в Куефе, да запазят своята идентичност. Тоест, ти идвайки от България, е хубаво да донесеш нещо от твоята родина в творчеството си там. Да, определено е така, защото той беше един от хората, които ми даде най-голям стимул. Той се обръща към нас и казва: деца мои, тук ще си разкажете и майчиното мляко. Точно това му беше фразата. Защото казва, до такава степен ще стигате до стрес и до нерви, че ще ви идва да плачете. Ще плачете при мен, в моя кабинет. И да. Така стана, наистина е така. Това е човека, който знаеше кога сме болни, кога не сме яли, кога не сме имали пари, кога... Знаеше всичко. Знаеше всичко. Като заговори за национална идентичност, това, че е хубаво да я запазиш, ти си го направил дори в дипломната си работа, си се опитал да си представил, доколкото разбрах, българския фолклор. Да, и не само. Всичките ми модни ревюта са с фона на фолклорна българска музика. Даже ревюто, което показахте, е с фолклорна музика. Дипломната ми работа, която мога да се похваля, беше представена в Европейския парламент. Ето в момента я виждате, е вдъхновена и цялата говори само за разновидностите на българския фолклор. Ти имаш максимална оценка за тази дипломна работа, нали така? Да. Комисията беше... Само ще ви кажа думите на комисията. Когато отворих дипломната работа, те казаха: това книга ли е или е бижу? Ей! Освен всичко, аз показах дипломната работа заедно с 7 фолклорни костюма, автентични. Някои от тях много автентични. В смисъл, имаше някои, които бяха на повече от 200 години. Вау! Така че... Аз знам, че някои от костюмите си взел именно от родния си град Раковски. Да, разбира се. Някои са фамилни костюми, други са чрез наши познати, приятели получиха
много голяма подкрепа. Когато я представих в седалището на Европейския съюз, хората бяха наистина очаровани от това нещо. В момента дипломната работа се превежда на английски, защото ще бъде представена за други културни проекти, които са мои бъдещи проекти. Аз малко не разбирам да ти признаем, но това, което виждаме много красиво, но то наистина е книга. Може би е и бижу, но е книга. Самите костюми представи ли? Ти си дизайнер. Занесе ли български костюми автентични или не, които да се видят? Седем фолклорни костюма бяха представени пред комисията. Mm-hmm. И това е дипломна работа, това е студентска работа. Да. Но понеже никой до момента не беше показвал нещо подобно, те останаха очаровани. Защото как се прави една дипломна работа студентска? Търсиш в интернет, в библиотеки, каквото намериш. Да. Ние не сме автори. Но когато те го видяха, казаха, това е достойно за енциклопедия, достойно е да бъде отпечатано и да бъде дори подарявано в посолствата на вашата държава, за другите държави. Като много е красиво, наистина. Наистина изглежда много красиво, като луксозно издание. Сега искам да те попитам пък за най-последната ти работа, защото разбрах, че и при нея отново има елементи от българските етнокостюми, шевици. Какво точно си използвал и наистина ли българския фолклор отново те вдъхнови или нещо друго, в което откри българския фолклор? За това, върху което в момента работиш, говорим. Да. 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 В момента не работя конкретно по българския фолклор, защото това е един проект, който започвам да работя с Катар. Да. Това е един културен проект, по който, чрез който ще представим България достойно, ще разкажем разновидностите на българските костюми, ще покажем какви са нашите корени. Проект, в който ще бъдат включени много други българи. Аз преди време бях правил интервю за една катарска телевизия. Чрез това интервю те стигнаха до мене. Момент, в който аз буквално бях вдъхновен от арабското изкуство. В посещението ми в Катар бях наистина вдъхновен от музея по ислямско изкуство в Доха. И в момента колекцията, която работя, е изцяло висша мода, вдъхновена от елементите на ислямското изкуство, от елементите на арабското минало и днешно и в бъдеще. Така че създавам една линия висша мода, вдъхновена от тяхното изкуство. Но този проект е лично мой, няма нищо общо с проекта на Катар. Да. Част от колекцията вече е представена. Сега работя другата, която ще бъде много-много красива. Снимахме една част вече в пустинята, а съвсем скоро ще видите снимките, защото в момента се публикуват в други държави. Не мога да ги публикувам тук. Но съвсем скоро ще видите наистина един много красив проект, чрез който се отново целта ми е да покажа България. Без значение, че моят продукт е Made in Italy. Аз съм българин, който създава Made in Italy. И никога няма да стана италянец, това е ясно. Така че много хора питат, защо всички ти казват италиански дизайнер? И аз казвам, аз не съм италянец по паспорт, но създавам продукт, който е италиански. Аз не знам да шия по друг начин. Добре, искам само да те върна. Преди малко си говорихме за дипломата ти работа и за завършването ти. След като завършваш, ти взимаш едно много смело решение и то е да започнеш да работиш за самият себе си. Тоест, не отиваш да работиш за някой вече утвърден дизайнер като негов чирак, ами създаваш своя собствена модна линия. Как се реши на това нещо и откъде събра тази още смелост, бих казала? При условие, че работил, доколкото разбрах, и при Пако Рабан, и при Валентино, което си човек би искал да остане, предполагам там. Ето, за разлика от много студенти, които учат, защото мечтаят да работят за някой, при мен това е обратното. Точно, например, факта, че съм на 27 години и завърших само преди 3 години, успях да постигна всичкото това. Ето защо моят труд е толкова оценен. Например, единият от членовете на този проект за Катар, господин Фахат Алобаядли, когато видя проектите ми, когато видя това, което правя, каза: всичкото това къде го правиш?
Когато казах, аз нямам шивачки, аз нямам ателие, рисувам го и го правя сам. И той остава впечатлен и каза, това трябва да го покажем, това трябва света да го види. Защото в днешно време много малко хора, много малко дизайнери, дори най-известните, не рисуват своите колекции. И когато те видяха, че аз с моите ръце бродирам дрехите и ги шия, те останаха с отворена уста, защото това е нещо, което вече не се случва. Нещо рядко. Ето защо със всичките си усилия продължавам напред с моето лично име. Имаш ли някакви колебания относно как да кръстиш марката си? Защото ти си оставил твоето име, българското име. Да, много хора ми казаха, промени си фамилията или пък измисли инициали. Директора ми каза, твоето име е твоето бъдеще. Така че бъди известен с името си и трябва да печелиш пари с името си. Да. Ти определено печелиш в момента чрез твоето име. Отразяват го... Твоите проекти биват отразявани от много чуждестранни медии. Аз като бях в твоя дом, ти ми показа... направил си една колекция от списания, от изрезки, от вестници и така нататък. Много-много се впечатлих от това нещо, че имаш признание от чуждестранните медии. Даже ми показа едно интервю в една руска телевизия. Браво! В смисъл, да, това е... Работих за руската телевизия в едно реалити шоу. Бях техен специален гост в журито. Да. За финала на това предаване. Определено, когато работиш с медии, които работят по световни стандарти, не говорим по европейски, световни стандарти, нещата са различни. Хората те оценяват, представят те по достоен начин и ти създават имидж, което е най-важното. Искам само да ви кажа, че откакто сме започнали, телефона ми не спира да звъни. Я кажи какво пишат. Доволни ли са, харесват ли това, което разказваш и което правим? В официалната ми страница, виждам също и в личния профил, но ето сега може би е момент да кажа на хората, ако искате да следите работата ми, следете я в официалния ми профил, защото в личния нямам възможност на всички да отговоря. В личния ми профил получих 112 приятелства. О, вау! Браво! Браво, браво! Иване, само искам да изкоментираш, тук видяхме едно списание, на което беше бъдещата жена, както ти ми спомена, на Албано, на певецата Албано. Да, Лорена Лечизо. Тя е с твоя дреха на едното от списанията. Да, Лоредана харесва нещата, които правя, често я обличам. Сега с новите проекти нещата се променят, защото повярвайте ме, аз вечер не спя не от умора, защото уморен да, но от това мозъка да продължава да работи, да бъде креативен. Аз лягам и ставам с идеята за това, което ще бъде колекцията, защото наистина сърцето ми е изпълнено с толкова много любов за този проект, за всичко това, което ми предстои. И повярвайте ми, винаги, колкото е абсурдно да може да звучи на някой, и сега със сигурност някой ще каже, ето този, за да направи добро впечатление. Напротив, повярвайте ми, това, което правя, го правя с любов и към България. Сега дори след 5 дни се прибирам в България. Това е първият момент, в който ще се отдам на почивка, за да се отдам и на новите ми проекти. Заслужена ще е тая почивка. Стискаме палци за този нов проект, за който си толкова вдъхновен, но сега като говорим за вдъхновение, за нови проекти, за това как работи главата ти непрекъснато да мисли нещо, какво, как да направи, можеш ли по някакъв начин да ни покажеш как се случва процеса? Хрумва ти идея? Как създаваш един туалет от първата стъпка и да ни разкажеш как се случва до финала, защото няма как да се случи иначе пред очите ни. Да. Значи, когато една тема е избрана, първо, за да се стигне до темата, трябва да получиш вдъхновение. Вдъхновението може да го получиш по улицата, в супермаркета, в автобуса, по време на разходка, дори когато от вкъщи до коша за буклук, за каквото и да било. Във всеки един момент трябва да успяваш да уловиш това, което те вдъхновява. Какво най-често те вдъхновява? Хора, сгради, природа? Какво те вдъхновява? Вдъхновяваме много в момента. Например, архитектура. Архитектурата и орнаментите. Физически
тела, но същото време вдъхновява и емоционалното състояние на човек. Аз съм много чувствителен, много бързо падам надолу и много бързо нагоре, и надолу и нагоре. Така че бих казал, че в момента съм и щастлив човек, защото вече съм сигурен в себе си. Повече отколкото съм бил винаги. Така че в момента, в който получиш това вдъхновение, аз винаги снимам. Нещо, което ми харесва, е да снимам. След това създавам едно табло на вдъхновенията. Ето тук се вижда на някои от снимките. Да. Залепвам всичките снимки. Ето това в момента да. Е колекцията за Берлин. След което от това табло взимам цветовете, взимам формите, взимам дори някои от материите като идея. След което започвам да отделям от всичките цветове няколко, 5 или 7, защото всичко това са финансови разходи. Това са разходи. Повече да. Цветове, повече разходи. Съответно, от тогава нататък се започват проектите, рисунките. Смятайте, че за валетно 50 рисунки за една рокля, а тук се говори за цяла колекция. Добре, де, тъй като заговори за рисунки, а и разбрахме, че се научил да рисуваш в академията, след рекламата се надявам да ни скицираш нещо или да видим поне част от този етап на създаването на един тоалет. Сега обаче пак реклама. Окей. Продължаваме с първото издание на рубриката на Кафе с българите по света за 2015 година. Виж как епично звучи само. Прекрасно звучи, много хубав гост си имаме. Да. Иване, говорихме си за твоето творчество, по какъв начин създаваш моделите си и стигнахме до момента, в който стигаш до скицирането. Да, скицираш. Да. Работата с започването на проекта е много интересна, защото всичките основи, като човешко тяло, като анатомия, ги създаваме ние, защото първата година в КОЕФ я учим анатомията на човешкото тяло. Рисуваме скелети, мускулна система, всичко това, за да стигнем до един силует, който използваме като основа. Да. Всъщност се получава едно обличане на този силует. Поставяме го под лист за рисуване, започваме да го обличаме директно върху хартията. Ето сега виждаме точно това малко да. Прозрачен лист, а отдолу прозира тялото. Точно така. И оттам започва скицирането и създаването на цялата колекция. Не е със сигурност нещо много бързо, но ето аз тук демонстрирах много бързо една скица. Защото в началото рисуваш бързо, но след това, когато вече идеята е ясна, започваш да създаваш елементите и детайлите на самата дреха. Чакай, че аз загледах. Да, много как красиво. Как ми стана интересно. Добре, а платовете? Да, всичко това ти е в главата. Разбрахме. Вдъхновилото е да речем сграда, имаш вече скицата, всичко. Кога се стига до платовете? Какви са, имаш ли още в началото идея? Какъв трябва да е плата? Значи не винаги е много лесно да намерим платовете специално за мене, защото все още аз не мога да си позволя километри платове, които да штампират само за мене. Правя някои мои лични щампи. В момента създавам мой тип лисе, което ако видите в Фейсбук, единият от проектите за Катар е точно куполът на музея за ислямско изкуство е пресъздаден в една дреха. Което е наистина много красива геометрия, защото човек си дава сметка как една материя може да бъде насилствено променена, за да създаде едно изкуство, една форма. Работата за създаването на прототипа е много дълъг, защото, както казах преди малко, работим с един беден плат, който наподобява като тежест истинския плат. Създаваме изцяло дрехата от хартия. След което от хартията създаваме кройката и я пренасяме върху бедния плат. Ушиваме цялата дреха от бедния плат. Бедния плат означава евтин плат. Някакъв, който обаче няма ли да е различен като
като мекота, като тежест, не, като... Не, съществуват различни граматури на мекота на плата, за да може да се доближава максимално до истинския плат. Защото ако работим с една дантела, която ни струва 200 евро на метър, няма как пробите с нея да я направим. Да. Защото след това клиентката трябва да плати не знам как. Например, това е дългия процес. Създаването на прототипа. Веднъж, когато ушием вече прототипа от бедния плат, премахваме всички детални дефекти в хартиената кройка, създаваме втори прототип отново от беден плат. Втора проба правим и тогава започваме да работим с истинския плат. Да, разбрахте. И така сложно. За колко време се случва една рокля? Приблизително месец. Оле-ле. Но това е ако нямаш друга работа, може би, или... Зависи. Да. Зависи. Например, сега с прибирането ми в България, аз имам две абитуриентки, за които създавам вече техните рокли. Но прибирам се също и за хубав повод, ще започна шофьорски курсове. Да, ти ми спомена за това. В България? Да, защото... Защо не в Италия? Което мога да отделя за нещо подобно. Добре, защо не в Италия? Защото ще съчетая двете неща. Трябва да бъда в България за пробите. Аха. Но тя е европейска книжка, така че му... Така е, но понеже там постоянно се замислих. Да. Да не би да е по-сложно, по-дълго... Ами, знаеш, Гала, имам нужда и да си намеря оправдание да се прибера малко вкъщи и да бъда със родители. Много хубаво. Това е идеално оправдание. Иначе, сигурно, наистина човек зает като теб трудно намира време. Сигурно, да, прибирам се за около седмица в годината. Искаш ли сега да видим едно видео, тъй като ти ме запозна с 1000 твои приятели? Ние, нали, поговорихме си с тях, казаха доста интересни неща. Ако искаш да видим какво казах. С Иван се запознахме по време на седмицата на висшата мода тук в Рим през 2013 и веднага ми стана много симпатичен. Намирам Иван за напълно оформен като дизайнер, способен да реализира със собствените си ръце всеки отделен детайл. Нещо, което е много ценно за един млад дизайнер, а също и рядко срещано. Надявам се да успея да си сътруднича с него, за да създадем един кът в моя бутик, където той да участва със свой кутюр, а аз с моята мъжка колекция. Запознах се с Иван, който беше част от журито на фестивала Лалета от Черна Коприна. Много важен фестивал тук в Италия. Иван беше стилист по време на фестивала и това е първото участие на българин, което е голямо признание за него. Нашия магазин за платове през тези години имах честа да сътруднича с много стилисти, както италиански, между които Валентино, Сарни, Атинони, Ланчети, Балестра, Фенди, така и много други интернационални. Имах голям късмет, че го срещнах, тъй като в негово лице открих един голям талант. Една специална личност, изключително внимателен към детайлите. Търсещ стриктно платовете за своите колекции. Следяхме от известно време работата на Иван Донев и преди две години, по време на седмицата на модата в Милано, нашият вътрешен комитет реши да присъди наградата за моден дизайн. По принцип тази награда се дава на открояващи се личности, италианци или хора от други националности, които се отличават от останалите с произведенията си. С Иван имаме много общи идеи и проекти. Току-що завършихме снимките, където Иван е арт-директор в един пълнометражен филм, в който инвестирахме много като време. Това е филм, който ще бъде представен на фестивала в Венеция с участници като Франко Неро, Лука Лионелло, Александро Алберт и всички известни актьори на национално и интернационално равнище. И в момента водим преговори на интернационално ниво с един разпространител от Лос-Анджелес. Гледам да обличам произведения на Иван Донев при специални случаи, с голяма важност за мен, където са необходими елегантност и класа. Иван успява да съчетае всичко в едно и притежава пълен с фантазия и новост и стил. Днес се навършват 8 години от идването на Иван в Италия. Облечена съм с едно негово прекрасно творение и аз, като италианка и римлянка, съм наистина много горда. Тискам палци за един много важен проект. Мамини синчета на Паоло Консорти, продуцент Джузепе Лепоре, където Иван е костюмист. Ще се състои на фестивала във Венеция и пак стискам палци, защото ние, италианците, сме много, ама много суеверни. В моят магазин влизат различни клиенти от различни националности.
това са дрехи на Иван. Сложили сме ги най-отпред, защото са най-важните и привличат хората. Имаме и бижута, които са доста необичайни, но всички модели са ръчно изработени. Жените, които се интересуват от продукта на Иван, са жени с стил и хъс. Продадох, например, на една красива испанка един гердан, като този, но много по-фрапантен и по-голям. Друг гердан на Иван продадох на една арабка. Смятам, че съм късметлия за това, че съм моден пиар на Иван. Неговите произведения говорят сами за себе си, така че много често няма какво толкова да се добавя. Често ме спират жени и казват колко е хубава тази дреха. При всяко едно събитие, където се представят нови облекла, журналистите предпочитат да отразят дори само една дреха на Иван, отколкото облеклата на всички останали дизайнери. Изобщо той успява да привлече вниманието на пресата по един невероятен начин и е много лесно да бъдеш негов пиар. Била съм в София. Много ми хареса, защото това е град, в който кипи живот. Има много млади хора, много хубави места. Изобщо из въздуха се носи полъх на нещо ново, кипящо. Смятам, че ще се върна много скоро. Гледайте на кафе. Българите по света. Поздрави на Гала и на кафе. Бай, чао! Не пропуснахме да ги тормозим да поговорим. Много са готини. Готини приятели имаш. Определено е така. Определено е така. Аз съм човек, който много трудно допуска хората до себе си за приятелства. Аз съм заобиколен от хиляди, но това са хора, които наистина през тези години оцениха мен като личност, а не като дизайнер, нито като, като происход. Абе, не си съвсем така, не си съвсем прав, защото като личност явно са те оценили за да си техен приятел и те твой, но чухме много хубави думи за теб, да, като професионалист. И знаеш ли на мен? Айде, пиарката ти за нея задължително да говори така, но и от останалите чухме много хубави думи за, за теб като, като специалист. Абсолютно, да. В областта на модата. На теб направи ли ти впечатление нещо, което да, ние не видяхме, нещо, което са ти казали? Имаше едно нещо, което, понеже станаха много дълги в един момент видеята, не успяхме да го включим. Джузепе, който също е един от хората, които помагат на творчеството на Иван, е правил в България едно изложение, което е много интересно. Иван, може би ти трябва да разкажеш за това нещо. Иван е успял да, да разкаже на тези хора колко важна е България и да, и да по някакъв начин да, да им покаже колко красива държава е, с колко много богатства и, и колко много изкуство има тук също. Можеш ли да, да споменеш за, за това изложение в музея на, на... В кой музей беше точно? А значи в Джузепе правил различни изложби в, в София. Едната от най-известните беше тази на Макс Мара, която, която направи, с много голям успех. Той човек се занимава с, с изкуство, с сертификация, с страшно много неща и също е продуцент. И бих казал, че когато той се срещна с България и с българите, беше наистина вдъхновен от това, което ние можем да дадем на света. Иване, просто... още много можеш да дадеш на нас интересен разказ за живота ти, за нещата около теб. Имаме и ние интересни видеа за теб, но спираме за сега. Ще продължим на запис веднага след като чуеш какви са последните новини в България. Невена, здравей! Здравейте! В 90% от болниците в страната няма детски хирург. За тревожните данни ще говорим в обедните новини. Около 50 пътници чакали с часове на студа, за да ги преберат до София за кошмарното пътуване с автобус. Ще ви разкажем в 12. Ще ви покажем и картина от най-големия фестивал на ледените фигури в света. Тези още теми в обедните новини. Благодаря ти, Невена. Чакаме ги. Продължаваме веднага с теб, Иване. Сега казваме чао на зрителите. Останалата част от разговора ни с Иван ще видят следващия понеделник. Да. Гледай любимото си предаване напълно безплатно и в Нова Плей. Телевизия, която управляваш. Сега продължаваме с имаме си една емигрантска рубрика. Показваме успели българи в чужбина. Миналия понеделник показахме един дизайнер много успял в Италия. Продължихме и на запис, защото не ни стигна времето. И сега и ти, и зрителите, ще видите разговори ни с Иван Донев. Здравей, Иване! Здравейте, добро утро! Здравей, здравей! Много се радваме да те видим, макар и само по скайп. И на мен ми е приятно да се запознаем, защото Диди толкова неща ми разказа за теб, че искам веднага да започнем да си говорим. Абсолютно. Аз също да се запознаем, не директно, но съвсем скоро ще бъда в България, така че ще се радвам да се срещнем.
И ние ще се радваме. Виждаме страхотна картина зад гърба ти. Аз съм я виждала и на живо, тъй като това е в твоя дом. Елхата отново е украсена. Изобщо много красиво изглежда всичко. Един прекрасен ден се озова в Италия. Точно така. В началото имаш приятелка. В Италия дойдох съвсем на шега, защото тук една моя много голяма приятелка, казва се Бистра. И когато се чувахме с нея по скайп от Италия, аз от Раковски, тя каза: абе, тръгвай към Италия, нямаш място в България. Това, което искаш да правиш, не е в България. Дори за сценография, не само за мода. Да. Модата дойде тук в Италия като идея. Каква беше първата ти работа, която започна да работиш? Грижих се за едно малко детенце на 3 години. Въпреки всичко парите не стигаха, затова започнах да работя в един аутогрил. Почиствах сутрин в 5 часа, започвах да работя, да почистя ресторантите, паркинга, кухнята. Да, така, само че нека да вметнем. Доколкото знам, ти си живела много далече от втората си работа, за която говориш в момента, и е трябвало да пътуваш страшно много. Ами, всяка сутрин бяха около 4-5 км пеш по магистралата. И така избираш Коефия, това висше училище за мода. Коефия е в топ 50 на академиите, училищата, университетите в света. Влизането в Коефия не е лесно, защото има 4 приемни изпита. Аз съответно с първия не успях, защото дори документите ми не пристигнаха на време. Mm-hmm. Втория от първият изпит. Ти определено печелиш в момента чрез твоето име. Отразяват го. От твоите проекти биват отразявани от много чуждестранни медии. Аз като бях в твоя дом, ти ми показа, направил си една колекция от списания, от изрезки, от вестници и така нататък. Хората те оценяват, представят те по достоен начин. И ти създават имидж, което е най-важното. Браво, Иване, браво. Иване, само искам да изкоментираш. Тук видяхме едно списание, на което беше бъдещата жена, както ти ми спомена, на Албано, на певецата, да, Албано. Да, тя, Лечизо. Тя е, да, с твоя дреха на едното от списанията. Да, да. Лоридана харесва нещата, които правя. Често я обличам. Сега с новите проекти нещата се променят, защото повярвайте ме, аз вечер не спя не от умора, защото уморен, да, но от това мозъка да продължава да работи, да бъде креативен. Така, докато те оправям аз... Започваме с оправяне. Така, с Иван Донев си говорим от Италия. И видях някой, който се появи до него сега. Да. Но се скои бързо. Това? Кой беше? Тя нови исто. Да не биде Филип от това. А ти вече ги познаваш всички, да, ли? Те са двама. Да. Кой Филип беше? Е, журналиста, с който ти говори. А, добре. После ще... с всички си говорил, Диди. Аз... Само с един я не успях. Истината е, че професията ти е най-важното нещо. Оставам с това впечатление в живота ти. Или поне е завзела целият ти живот. Освен това и жилището на, да, Иван. Защото ти Творче ми разказа за тая разходка, която сте направили с жилището. И сега ми се иска да видя и аз това артистично жилище. Айде да го видим, ако искаш. За Филип след малко ще ми кажеш. Да, и зрителите да видят жилището. Добър вечер. Да. Здравейте. Добре дошли. Заповядайте. Много ти е хубаво, прекрасен. Благодаря. Хола, благодаря за слугата. Е на двама креативни съквартиранта. Така, с които, да, ти живееш? Разбира се. Аз съм креативни обаче в модата. Да. Тук творя. Модели. Това, което виждате, го творя на този пот. Да, и на онази маса. Това е всекидневната. Това е моят ъгъл на... Вау, колко много награди, отличия имаш. На успехите ми. Да. Нека да ги видим, да ми разкажеш за всичките тях какво, откъде са. Значи всяка една е от конкурси за млади стилисти. Най-важната за мен е наградата за лукс, която
е гаранция за качеството на всичко това, което правя, поне на колекцията, която е висша мода. Черти да боя за тяхната сертификация за качествен продукт. След което са двете награди за New Generation, за млади дизайнери. Имам тази специално за булчинската рокля, която мисля, че ще видите също. Това е салонът на модата, който се направи пред папската резиденция в Кастел Гандолфо. Други две награди от конкурс за млади таланти, където взех двете първи награди. World of Fashion, награда, която също е много важна, изработена от дизайнера, който изработва Златният лъв и Златната палма на Санремо. След което е наградата, която е за социални идеи за това как модата може да бъде включена и в живота на нормалните хора, защото с мои дрехи са дефилирали също хора, които са в инвалидна количка. След което е наградата от Истанбул, от седмицата на висшата мода. Ти си присъствал и там също? Да, където огромен успех имах, защото моето дефиле го закри най-известен в света андрогенен модел Андрей Пежик. Андрогенен модел? Да. Какво ще рече това, разкажи? Той е мъж, но има естествена женска красота. Тук предполагам са голяма част от твоите бъдещи проекти, които все още не са реализирани. Да, някои от тях, които мога, ще ви ги покажа, но други не, защото не са регистрирани все още. Да. Само тези, които са регистрирани с запазена марка, мога да ви покажа. И ето сега се прибира един от другите ми съквартиранти. Да. Да. Чао. Тук е кухнята, което е друго наше царство, но по-скоро на Филипо, с който се запознахте току-що. Кухнята, кажи ми, какви ястия си готвите? Основна италианска кухня или смесвате ястия? А, напротив, има и българска кухня от време на време. Да. Ами, кавърма, баница, всякакви такива неща, когато имам време. Ще ви покажа страхотната гледка, за която просто може само да се завръща. Знам. Така е. Тогава ще ви завидят много българи. Леко е мокро, защото току-що валя градушка. Виж, има дъга. Имаме и дъга. Да. Идеално за снимките има и дъга. Имаме и дъга. Тук е нашето пространство, което лятото с удоволствие организираме нашите партията с приятели. Имаме късмета да имаме тази страхотна тераса с барбекю, да, с всичките красиви неща. За съжаление не съм още за много дълго, защото съм в търсене на нова... Да, защото няма вече място за мен. И това е момента, в който тук аз релаксирам. Да. Много е хубаво. Значи, фотографиите, които виждате, са на Филипо, който е хирурга. Неговото хобби е фотографията. Това е банята към твоята. Да, това е моята баня. Някои от картините, които виждате, са дошли тук от роднини на другия Филипо, журналиста. Да. Това от Африка, защото Филипо пътува в Африка на мисии, където дава своята работа за тези хора, които помощ на това общество, което няма възможност за тези неща. И понеже той обича да колекционира такива неща, ръчно изработени от тези племена и общности, така че има и на входа различни неща, които ще видите. Аз не знам за Иван, но на мен ми е мъчно, че той се изнася. И на мен ми е мъчно. Да, толкова е красиво. Защо се махаш от това жилище? Гледай колко е готино. А, защото колекцията вече става много голяма. И те изгониха ли какво? Няма просто, нямам вече място. Имам нужда от по-голямо жилище. Сам ли ти се иска вече? Да, и преди всичко, защото когато си креативен, не си много подреден. А както видяхте, къщата беше подредена за вас. Да, беше много хубаво аранжирана. Много се впечатлих, между другото, от входната врата, където имаше табела с твоето име, Иван Донев. Много красиво направено. Сега ще си вземеш табелата и ще трябва да я сложиш на друга врата. И кой знае дали ще имаш такава хубава и голяма тераса. Знаеш ли, Гала, тази табела един ден ще бъде по световните витрини по целия свят. Пожелавам ти го от сърце. Сигурен съм, че ще бъде така.
Но тогава ще трябва да я махна от моята врата, за да не знаят къде живея. Надявам се, аз между другото се надявам тогава да не си се надул прекалено много и пак да ни поканиш да те снимаме. Така да си достъпен. А, така. Сядете с Гала. Да, само с Гала. Ето, виждаш ли, когато стане по-известен и ти трябва да дойдеш. Само с мен няма. Е, така е, Диди, какво се прави тогава с мен? В Италия или в Франция или в Америка, но ще дойдете. Българите по света. Знаеш, да. Много ми хареса, като че ли не е типично за нас българите така да си вярваме и така да вярваме в успеха, а е много важно това, което ми каза преди малко. Много ми хареса, че тази тебе още е по световни витрини навсякъде. Сигурен съм в това. Това е моята цел, най-голяма цел. Загърбих личния си живот, за да постигна тази цел. Да. Добре, де, ти си на 27, може да си загърбил личния живот, ма все пак не дай още 27 да го загърбваш. Повярвам и понякога имам нужда да отделя време на себе си и нямам това време. Колкото и да звучи преувеличено, така е. Така е. Сигурно е така, но сега си яхнал вълната, така че не трябва да слизаш оттам. Така че ще дойде момента, в който ще имаш време спокойно, предполагам, и за други неща, и за себе си. Дано да се случи, да не е много далече това време. Те, филиповци, единия видяхме. Да, другия... само с единия говорих, защото другия беше много зет. Значи единия Филипо е лекар, с който аз не успях да говоря. Той беше много зет със своите ангажименти. Обаче говорих с другия Филипо, който е журналист, много приятен. Така и той ли? Разказа някои интересни неща за Иван. Да. Ще ги видим ли? Хайде да ги видим. Познаваме се вече от 4 години. Запознахме се чрез общи приятели. Иван предизвика у нас веднага голяма симпатия със своята енергичност, а и с големия си талант и потенциал. Изобщо, подейства ни като стимул да опознаем един нов свят, този на модата, който свят нито аз, нито Филип, другият ни съквартиран, познавахме преди това. Всъщност той живее с нас от 2 години. Тук често идват менекенки. Той разпъва платове, скици, рисува. Не е лесно да се живее с Иван. Даже е много трудно, защото къщата е винаги пълна с хора. Това обаче е и доста забавно. Аз много пъти просто забравям, че той не е италианец. Той е като някой мой приятел, с когото се познаваме от много години и въобще не ми минава и през ум, че той всъщност идва от България. Много е приятно. В същото време това, че той ни разказва неща, за които ние не знаем нищо, и това е истинско богатство за тези, които го познават. Всъщност, той вече е част от Made in Italy. Това го казвам в смисъл, че той е учил в Италия. Говори идеално италиански език. Нещата, които прави, ги прави като че ли е просмукан от италианската култура. Тъй като Иван е дизайнер, случва ли се той да реши да промени нещо в интериора на къщата, примерно да свали някоя картина, да я премести, да я сложи някъде другаде, да премести дивана, да размести вашите мебели, не така както вие искате да бъдат? Да, той притежава изключително голяма креативност за всичко. Коледната елха, например, я украси по особен начин, благодарение на голямата си фантазия или когато подрежда масата, понякога премества картини, мебели. Това за нас, разбира се, е много забавно. Дава ни уют. Честно казано, преди пристигането на Иван, знаех съвсем малко за България. Сега смятам, че знам повече неща. Не съм бил никога в България, но имаме намерение да отидем това лято или следващата година. Вече познаваме кухнята ви, тъй като той често ни приготвя нещо много вкусно. Доста неща ни е приготвил. Спомням си само 2-3 имена. Например, един много вкусен хляб, който се казва баница, и едно ястие – кавърма. Познаваме също някои български традиции, части от историята ви. Иван донесе този диск за България, за да я опознаем поне малко. И трябва да кажа, че макар и да не познавам вашата страна, се научих да я ценя високо. Гледате на кафе с българите по света. Е? Сега виж, е? Да, той се справи добре с това нещо. Да, почти е проговорил почти. Италиански. Обаче, Иване, забелязвам, че на всички говориш за България. Даже си донесъл някакъв диск, каза Филипо. Много впечатляващо. Да, да. Да, знаете ли, преди 2 седмици бях на концерт на мистерията на българските гласове в Рим. Сърцето ми напълниха. Сърцето. Заведе ли твои приятели италианци да ги видят? Да, разбира се. Беше толкова красиво. Повярвайте ми...
Аз за теб съм сигурна, че е било красиво. За тях беше ли впечатляващо? Да, много, защото те веднага свързаха факта за българския фолклор, който използват много в Холивуд, да. За филми, за тези неща. Така че знаят много добре за България. Вече да. И то благодарение на теб. Ти допринасиш за сега това. На теб сигурно ще ти липсват филиповците, но ти ще им липсваш много повече с тези красиви манекенки, които да. Идвали непрекъснато и идвали красиви момичета. Да, утре снимаме фотосесия и ще бъде лудница тук. Къде? В къщи ли? Да, тук ще направим пробите, но ще снимаме навън в центъра и ще бъде някакъв луд ден утре. Това е за колекцията за Катар. И в същото време подготвяме багажите за България. Ага. Така че... Да, ще пием кафе в София, Гала. Ще пием задължително. Ами, обади се като пристигнеш тогава. Аз исках на финала да те попитам, защото говорихме си докато бяхме в Рим с теб и някак си имам усещането, че България е много в сърцето ти. Имаш ли планове някой ден да се върнеш и да работиш тук? Или? Разбира се. Трябва да бъда готов да го направя. Не за нещо конкретно, колкото аз лично да се чувствам, че в България мога да реализирам това, което мога. Съответно, когато ще мога да си позволя да платя на шивачки, да имам ателие и всичко останало. Но за мен е много важно и самите тези шивачки да работят на нивото, на което аз работя. Аз не казвам, че съм най-добрия. Но аз трябва да спазвам нивото, за което имам вече сертификат, защото моите дрехи подлежат на постоянен контрол, защото сертификата може да бъде отнет по всяко време. Така ли? Какво значи това? Как подлежат на контрол? Кой контролира качеството на дрехи? Значи сертификата Черти Лукс се дава за качеството на продукта. Да. За да влезе в високата линия на луксозни продукти. Което не означава да бъде красив, колкото един кристален свещник, но да бъде качествен, който като кристал, от който е направен свещника. Така че... Ама кой контролира това, Иване? Има цяла комисия, която контролира продукта. Наградата не се дава много често. Аз съм първият дизайнер, който я получава. Никога не е давана на дизайнер. Беше дадена в Дубай в същата година, в която я получих, но там я дадоха на клуба на шейховете, като луксозно място. Mm-hmm. И там представихме някои от моите модели в Дубай. Така че аз много трябва да бъда внимателен и с хората, които ще работят с мен. Така че не е лесно решение, но със сигурност аз в България един ден ще бъда. И също ще се радвам да обличам българки. И аз ще се радвам да ни пообличеш някой ден и да видим тази табелка, за която говорим в България. За това ще бъде реализиран мечта. В един красив бутик, някъде в центъра на София или Раковски, никой не знае. Да, разбира се, защо не. Аз винаги съм казал, че съм горд с факта, че съм от Раковски, а не от Пловдив или от София или от Варна. Защото... може би повтарям тази фраза, но тя е ключова в моя живот. Не е важно откъде идваш. По-скоро факта, че идвам от малко място, където границите са много близки, северната и западна, точно това те кара да разбиеш тези граници и да излезнеш от тях. Аз разбих тези на Раковски и излезнах от там. Излезнах дори от България, излезнах от Европа. И от Раковски в Рим. Виж как добре. Да. Раковски по този път, по този в Рим. По трудния, да, прекрасно. Да, преди време в друго интервю бяхме казали. От католическата столица на България в католическата столица на Италия. Аз сега, знаеш какво си мисля? Между другото, понеже той е доста вдъхновяващо, говори, много убеден в това, че ще постигне още по-големи успехи. Ама аз му вярвам. Да, аз също му вярвам. Това е някакси за всички хора, които гледат в момента, едно вдъхновение да излязат, да се борят и да следват мечтите си, защото явно е възможно да ги постигнеш. Като се трудиш много. Хубав финал измисли на разговора ни. Иване, от сърце ти желаем успех с тая последна колекция, с всяка следваща и те чакаме в България.